съжаление се опитаха да потиснат. Проява на напрежение или какво стоеше за тази ваша публикация с нощи в социалните мрежи, която така разбуни духовете и предизвика негативни реакции? Вие ли написахте това вчера? Съжалявам, че трябва да го цитирам. Не цитирайте. Либералният лайномет. Какво имате предвид? Именно лайномета. Това, което се случи през последните няколко дни в кампанията. Опонентите ми прибегнаха... Може ли да разкажете на зрителите ни какво означава думата? Не, това не е сериозно. Ами използвате в официална публикация. Точно така. И вие знаете какво означава това. И аз в момента се опитвам да го кажа. Преведете, наистина аз се опитвам да разбера какво стои за този ваш изказ. Аз това се опитвам да кажа. Нали, може да обясна. Точно това ви помолих. Последните няколко дни това, което направиха моите опоненти, е да публикуват различни неверни, фалшиви новини в сайтове като Бърт, като Дневник, който манипулира фактите, които се случиха на изборите, като други сайтове, които се занимаваха с висулката ми, която струвала $6600. Само не намерих публикация, която да се занимава с бельото ми. Ето това е либералния лайномет, който беше включен на Макс през последните 3 дни. Какво означава това? Когато хвърляш лайна, ти си лайномет. Ако трябва да разнищим думата. Ако не искаш да си лайномет, спираш да хвърляш лайна. Госпожо Григорова, тук в